Здравейте, аз съм Ицака24. В миналия клип ви обещах да ви покажа откъде е печелите точки опит. И сега ще го направя. Натискате на Duel Room, Advanced Red. Ето от тук си избирате English или Spanish. После на формат. Аз си ги оставям винаги така. Матч и сингъл. Аз предпочитам да играя сингъл. И натискате Join Poll. С това Leave Poll може да се махнете от битката. Но ще изчакам да заради, за да ви покажа. Ето, заради Ready. И сега тук си избирате с кое... Аз ще избира ножицата. Нека видим. И сега той първи избира дали да е първи или втори. Аре бе, много мисли. Добре, аз съм първи. Ще активирам печат на оригиналната си. И ще му надъна 500.